Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на GTA 5 мини-игри. Ако искате още от тях, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Въпреки че всеки път го казвам, може да забележите, че почти 40% от хората, които са гледали през последния месец, не са се абонирали. Така че, ако вие сте един от тях, не забравяйте да го направите. Нека видим колко абонати ще имаме утре, след като съм ви казал за това нещо. И друга много важна новина, днес стримът ще започне в 22:00. Ще започнем с мини игри, като тези, които ще видите днес, и след това ще влезем в Lost Turbos, където ще говорим с господин кмета за регистрирането на фирмата, която фирма ще бъде тайната мафия. Разбира се, линк към Facebook страницата ще може да откриете долу в описанието, а сега приятно гледане. Айде! Бум! Не, аз си пазя мотора по-скоро. Да не вземе да изпуши. Аз дори няма да летя още. Сега забелязах, че задната ми... Брат, пак ме нацели някой челно. Четири! Няма кой ще засечем никой. Опа, вътре съм. Дърпаш. А, някой се запи отстрани! Влезе. Тофу, не дей така. Ей, момиче. Тофу жена. Ядай ме. Не. Героя му е женски. Опитах се да изстрелям някой. Не успях май. Замина един. Аз върнах някой над обратно. Брат, аз винаги съм секвал това да карам му престор. Аре, бе, диното, шо да бута така. А той напред. Три. Опа! Аз вътре на влизането тръгвам да летя, за да не ме пусна. Опа! Чай, че тук съм на кофти. 3 секунди оставаха, видяхте ли? Да, бъгна. Ето, защото всички влязоха за това. Аз ще летя просто. Така. Малък сейф. А тия пичове, като се застанали там, мислят, че няма да ги пусна, ли по? Давай, давай, бой! Сигурно това мисля. Де, те са станали на гъгъла на зоната, брат, и стоите си мисля, че няма да ги стрелям. Така, вътре съм. Той какво прави, бе? Взриви се. Айде, един замина. Я да им засека пътя. Охо! Окей, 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 чакай малко. От дървото ли? В дървото ли? Аз не искам да мина под рампата. А, защо? Е така, защото можех, миналия път го направих. Остана са. То не всеки ден е велик ден. Абе брат, я да си обрат играта. Преди ти е вързало. Не, преди минах доста... Оле-ле! Чакай. Вътре съм. Някой ще умре ли? Не. Здрасти, болен. Чай, не намеря буста, моля ти се. Абе. Се стигат. Аре, ей, Хромо! Като мен отдолу. Аре, да. Аз не съм ненорм... А, what? Той от какво умря? Блъсна ще челно и се обърне и падна по глава. А, на моя храм друго изглеждаше, ама окей. Да, застани до мен. Айде, спиндермен. Бля. Дител се опитва да ме изкара. Лети, къде за ти? Тофто, айде, браво, болен. С Богом. Аз съм вътре. Болния влезе ли? Така, махаме се. Василия, ти че за теб има един дец, опита да те блъсне. Еми нека има, аз какво да направя? 17 човека. Ехе, много сме бе. Аз си пазя моторчето главно. Вътре. Мрете! Не, само един. Битъла. Чакай. Успях ли? Не се получи работата. Ай, сега вече ще почва да умират. Чак. Добре, вътре съм. Бум. Измряха. Добре.
Колко сме? Не мога да видя. 8. Да му се не види. А, той падна! И не умря. А, не направи се. Аз паднах по... Аз не бях толкова ниско и умрях. Окей, окей. Окей, игра. Окей. It was at this moment that he knew. He fucked up. Не! Yes. Кой спечели? Двама са живи. Мотора ми се бъгна. Хора, това е безумно люто. Ооо, Хупър! Аз тук ще взема Савана, мисля, че е най-добрият избор. Саванът има най-добро ускорение от тук. Да, знам. И аз затова ще взема нея. Брат, правя хапка. Това се чу! Не, идваме сега. Когато ядеш люти чушки. О, добра съм от хубава страна пуснат. Супер. Той няма да дойде за клипа монстъра. Монстъре! Добре, отиваме отсреща директно. Опа. Играем! Брат, защо откапах толкова голямо парче? Носа ми! Стига си охъл, бе! Брат, сълзио! Всичко ти тече! Всичко ти тече, окей. Но сълзи всичко. Хапнах от лутата чушка, земя мора. Земя, не ми я давай обратно, не. Чай, това ти ли си, да? Айде да ми зареди скока. Някой се прецака! Прецака се, сега ще го изстреля, ще умре ли? Стоя да пина от студения чай. Оцеля, окей. Късметлия, ей! Ох, то матч тайма е... Айде! Не. Оп, потаване, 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 ще гръмне ли? Бум! И... Оцеля. Така, скачаме. Някой гръмна под мен, интересно. Стига си, ахъл! Не си окей да го кажеш. Бум! Така! Не! Брат, днес съм най-големия кръг, разбираш ли? Не може директно да ме изстреля към... смъртта! Аз поне да трябва да потравя хардва малко. Да имам някакъв... Хора, разбирате ли, днес нито един път не съм оцелял. Така... Окей, хора, връщаме се с... Правим всичко, за да спечелим. Внимавай, скачай! Мале, как скочи криво! Никъде си. Е, чакай, аз... Някъде! Да, ако е много скача обаче, Саванът. И е голяма, което не е добре. Тука... е по-важно, колата ти е малка. Абе, защо се опитваш да се качиш върху мен? Кво прави? Монстре! Чао. Това не скача ли назад? А, не, никога не скача назад! И аз съм опитвал между другото. Приятен ден. Не! Не! Е, сега идвам. Ох, ако дойда въобще... Май няма да дойдеш. Чакай, чакай, чакай. Не, не, искам напред да гледам. Скачаме! Удри. Опа, назад! Ти отрежат пръста, да ти отрежат... извадат окото, ти откъснат носа, от ушите ти откъснат, да ти спукат ушните тъпанчета. Добре, добре. Хай си, бе. За малко да умра. Да, той ще ще те сплеска. Кирчето ме гони. Чакай, ама се стане. Блъснаха ме. Така. Goodbye. It's time to say goodbye, умрях първи. А, да, бе. Направи мир, ами да, се... А! Е, помислих, че това е Робин. Блъснаха мотора ми се изстреля. Блъснаха на отзад мотора ми се изстреля. То не играе. Аха, не играе друг път. Майко.
Чакай, че става опасно. А, този падна право надолу. Димавам. Проблема е, че докато има рампи, те с тези супер коли могат да ни блъскат много жестоко. Ето за това говоря. Аз съм... Не. Не. Аз няма да взема това обаче. С тези коли по принцип добре се... Кво стана? Мале, помислих, че бъгна. Не знам, нещо бъгна. Я да видим. Така. Няма ли някой с тази кола, бе? Никой не е избрал. Има някакви с големи коли. Те ще са лесни за целене. Големите с коли са лесни за целене, но ако те блъснат... Бум. Две бомби. Две бомби ли си? Да, това е добре. Липсва ми, когато беше времето с една бомба. Много ми липсва. Е, тогава 3 часа се чакаше, брат. Добре, то нарочно ли ме блъсна сега? Бягайте от тука! Айде да ме блъскате нарочно, моля. Тони беге! Айде! Бум! Борен, точно до тебе беше бомбата, между другото. Да, знам. Чакай, аз гледам. Але, битъла се опита да ме изкара. Майко. А така, карма. Е, предаде я на монстъра. Предадах я. Не, бе! Да си! Е, ти се блъсна в мен! Чули, б***ь, да правиш тупа! Какво правя ми? Играя! Не играеш, ти си юзлес, ти си... Добре. Той се удари в мен с... Брат, не те гледам, защо си там, ти се едно нямаш... Еми, защото ме удариха и мен, може би! Василий, знаеш кой те удари? Не ме удари, ти удари ме битела! Добре. Брат, не съм сляп. Щях да те изям жив. И ти ме изяде жив! Щях още повече да те изям жив. Спиндермен, спин да хванеш. Тони си я взе сам, браво Томка. Спиндермен. Спайдермена ще изяде всичко, което... То вече май има хора, които са си изкарчили по един живот. А, да, има ли? Даже и два. Има ли? Върно ли има? Как ще има, бе? Ти няма как да има. Айде, бум! Кей, ме как? Една бомба... Много ми хареса как обаче... Опа! Трябваше да гръмне по-рано бомбата преди да ме убие, ама тя не гръмна. Тя гръмна така, че той да стигне до мен да ме гръмне. Е, че много ясно. А няма да отиде за Васил. Ще отиде за мен. Е, за какво да идва за мен? Защото си по-лесен. Беше на по-удобно място за него. Да, бе, ама сигурно. Ох. Брат, не! Трябваше. Добре! Не! Майко... Блистата е най-добрата, бе. Ти па ще кажеш. Не, Мини Купера е най-добър. Айде, дай му на този Димън Драк. Айде. Бягай! Бум! Така. Майко, пусме, аз да съм бомба и се пъгнах с... Малко да... дишам спокойно. Ай там, тормозете сега така, блъскайте си, двамата паднаха. А, Болен, здрасти. Болен, здрав ночи. Така. А, what? Ай там ще умрат 100 човека. Майко! Това беше атомна бомба. Левка, Левка ще... Да. Не, Болен, не, моля ти се. Брат, те са малоумни, разбираш ли? Аз между другото мисля също да Левка много скоро. Смисъл, те си пълни... Бягам насам. Къде е бомбата, бе? А, в средата са и двете. Така, бягаме. Идеално! Бум. Тофу. Да сега така, отиде към бомбата, да много се пусеш в нея сам да умреш. Да, мечта. Ти скъпи ми цял живот, дължиш ми един живот. Ако си бомба и трябва да ме удариш, няма да ме удариш. Да! Мечтай си! Ага. Точно мечтай за тебе си. Идвам. Бум. Това беше грешка. Аре гръмнете по-рано, моля. Гръмнаха. Ушихахме да стигнат така. Пак да обръв. Вече сме 17. Намаляват. Тони се завъртя. Брат, тя видят панто блъсна. Е, че да. Те пантите са леки. Пантите? Не съм панта на врата. Съжалявам много.
Ааа, бягай, монстъре! Ааа, бягай, монстъре, ако ще ми даде живота, който ти ми отне? Е, аз с... не съм искал да ти го отнема, то друг те обине аз. Не го забрави. Аз си беше буквално твой кил. Мале, бителът, брат, какво направи, бе? Това не знам как мина по тук, ама ми бърза тежко. Опа, бягаме насам. Вече сме 13. Ето, живота е прекрасен. Уш! Салто е ми срещу мен. Така, бягайте на другата страна, точно така, приятелчета. Трябваше ли да ми го причиниш това? Еми сигурно е трябвало, щом го е направил. Как очаквах сега да съм бомба, просто... Търпях в очакване. Спидермен, Спидермен. Млъкни, обръщам. Спидермен. Монстър ще дойде за тебе, защото си минал удобен. Ускори панто. Вреш, да, повече да. Пантото е по-бързо. Ми, грешно помниш, ох. Той тук пич не играе. А това не е човек, what? Що изглежда, че е човек все едно? Защото хората изглеждат като хора, а другите хора изглеждат като още различни хора и хората стават от други хората се получават. От един човек става друг. Айде, моят първия живот замина. Нямаше къде да я дам просто. Е, това да са нагли. Пасе, тук, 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 тук. Я си гледа работата. Ама тук има някаква кола, която... Олеле! Митко замина. Знаеш, че съм аз. А сериозно ли толкова? Добре, 6 човека. Спидермен! И какво? Не ми трябваш ти. Е хубаво, че не ти трябвам аз. Ама ти ми трябваш. Айде! Ще живея ли? Моля те. Жив съм, бе. А така, всичко при тебе. Интересното е, че не е само при мен. Се! Не, не насам, не насам! Дай, ускори панто! Скачай насам! Е, не, това сериозно ли обърна? То те настига, монстъре! Знам. А ти? Идваш ли при мен? Не! Пусна ме аз да съм бомба. Умри! Умри! А това там не е човек! Гледай го! Монстър, няма умираш. Хареса ли ти? Чакай малко, ако ти не ме беше убил в началото, сега ще спечеля, нали знаеш? Не. А, да. Васе, сега ще го качвам, може. Не, няма. Добре, давай. Спайдърмен без да има сгради, на какво ще се хвана, бе? Спайдърмен ли казвам? Не, спайдър казах. Явно ти е забил. Спай. Не, забил ти е. Добре, ще... къде си? Аз ще турмоза всички лави хора. Ще помогна на тия... Чакай, чакай, отивам да си взема буста. Тук буста е много важен. Ти къде си? Не! Не! Вземи го пред очите, брат! Ей, животно! Това беше много тъжен момент! Окей, не, твой си е буста, твой си е буста, взимай си. А, е, тук виждам друг. Ти с Desert Trek или с Trophy Trek си? Къде раздам аз какво взех? Е, пак това, което ми каза. С двете гуми отзад. Е, ти двете има две гуми отзад. Е, откъде да знам? Ела да ме видиш! По квадратно ли е или по... Мяза на пикап, нали? Да, леко. Да, значи трофи трък. Болен виждам. Абе, те половината се самоубиват, бе. Ма така не е честно, така им помагат. Ей, твари! Толкова ли искате да сте болни? 9 човека. А остават цели 2 минути. Успех. Айде, монстъра замина.
Няма да играе. Болен монстър. Няма да потъпи, защото да следващия месец. Ме интересува. 13! Мале... Пари за сесията ви, аз не е. Ей, да... там има много. Чакай, ще се опитам да се крия. Проблемът е, че те ме виждат на картата. А аз тях не ги виждам. Оглеждам се. Тук има скок. Добре, нека скочим. Така. Летяща зараза към мен! Мале, мале, на къде да бягам? Уи! Ти къде си, бе? Ми бягам! И аз още бягам, някак си съм жив. Аха, кой ще лъжеш? Не, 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 не! Ох, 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 ох! Ай, да, заминах май. Добре. Ти си с Desert Trick, не си строк. Да. Ще видите правилно. Идвам да те убия. То сме само трима, брат. Това не си ти. Двама. 58 секунди. Това се не оцелява. Няма да оцелее. Да, знам, защото сме само двама. Не. Е, поне оцеля до последен. И последен ли бях? Вау. Вау, не мога да повярвам. Това беше най-кръшкият ми ден. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!